Дай парите, бе. Здраве. Здраве за компанията. Здраве за компания. Айде. Скетчмания! Здравейте, момчета, много ви е приятно. Какво става, брат? Представете си по-отделно, момчета, откъде сте, на колко сте, с какво занимавате? Здравейте, аз съм Емил от Бусланци, на 16 години съм 17 и вече... Брат, това кафе нещо не ми харесва. Моля го подмениш с някое друго. Чакай, брат. Сега ще видиш как ще стане работа. Нека го да... Айде, брат, си. Друго си е. Да. Здраве. Я, чакай да има те да сихме, бе. Айде, момчета. Айде, здраве. Здраве! Ей, от кафе на ракия. Защото и яко това момчета къде? Това е яко, да. Брат, кафе с ракия много добре, бе. Доверете ми, свесър тия пак тия. Доверете ни се. Сега ще ви покажа кафето, където съм правил кафе машината цялата. Кафе с ракия. Много яко. Много яко. Новото секси. Това е 0,9, бе. Да, бе, продължавай. Ще ударим на градус. Продължавай. И слушаме ме. Та, от Бусланци съм, вече съм 17 години, направих и преди 2 седмици. Занимавам се... Момчето се порасна. И той порасна. Отделно се занимавам с музика. Правя миксове. Опитвам се да напивам хората от една така малка бисквитка, която да пускам някакви хубави музики и хората пият и ме готино. Да, пичо. Да. Пичо от черна чалгавата го прави. Пак май. А ти си? Аз съм Митака. Той е Митака, пичо ми вика, да, какво да ти кажа. Та шегата за страна съм Димитър Данчов. Живея в квартал Вдовица, на 18 години съм. Така се във полична карта, на акъл съм 10 годишен. Та, общо взето, хобито ми е да я знам, нямам хоби. Ти си знаеш, това е общо взето. Какво друго да кажа, брат? Не знам, брат, представи си ти. Да, имаме спонсор за това видео. Това е между другото първото видео с спонсор. Поздрави за Стефан и за Ваби. За Стефан Бенд! 18 плюс точка мали. И така. Емо ти каза, че караш хората да се напиват с някаква бисквитка. Обясни ми повече за тази бисквитка. Ще покажа. Емо, готов си да ни покажеш. Сам брат, слушаш? Слушам! Чак хората се напият от това интервю, бе. Това правя за свободното ми време. Аз това. Тъй ги правя по-за жма, разбираш? Да. Така съм се дал. Разбираш? И по време вече освестявам се. И Ники седи такъв дига ме, вика, брат, добре ли си? Аз викам, да, брат, всичко е точно. Викам, аз имах една чаша с уиски. Той вика, брат, няма я вече, изчезна. Аз викам, добре, брат. А какво става с нея? И брат, ти се надиша, напитаеш там по пулта, пусна някакво техно, падна на земята и почна да се гърчиш. Аз викам, чакай, пожалуйста да се гърчим. Той вика, да бе, брат. Нещо подобно, брат. Беше много страшно с нощи. Мани, аз като съм на болна си говоря с негри. И се снимам с него. Без събавка. Имам снимки. По-лошото е, че аз до него го подкрепя. Сега ще покажа снимки. Вероятно добра комбинация. Да, 3 в 1. Аз Митка един негър. Ето, ако ме върт. Ама дали се види? Его. Аз Митка един негър. Снимаме, самата пише във болна. Викам, excuse me, can we take a photo? И той ми беше отговорил, why you want to take a photo with me?
Вика, because you're... Because you're black. Не, because you're cool guy. И той каза, че на английски трябва да говоря. И той вика, everyone want to take photo with me. Той се чувства вече такъв обиден, че искаме да снимаме с него. Викаме, I'm sorry about that, but you're very cute. You're very good. По принцип, в нашото дуо той е англичанин. I'm English. English. Да, Също е English. Аз съм от Апсалон на български. Добре. Аз имам един приятел, той се казва Дерек. И веднъж отивам в София. Да ми пише. Нямам контакт. И отивам в София. И се събираме там на някакво домашно съм, обаче знаеш, че ще има непознати. И бяха супер много хора и са на по 20-30 години всички. И отивам там и той ме посреща първи. И вече пил ли, не знам какво е правил. И ми вика, hi, I'm Derek. Викам, hi, nice to meet you, I'm Mitzi. И нали, викам му, so how are you, where are you from? Той вика, I'm good, I'm from Chicago, I came to Sofia. Нали, дошъл е в София преди 5 години. И вика, so where are you from? И викам, I'm from Sofia, I'm from Bulgaria. Да, на български, че той много не разбира. Не, това го разбирам. Това го разбирам. И аз викам, от София, нали? Така, Местенкестен. Ама ли тия чужденците, вместо да кажат София, те викат Сопфия. Или Зувия. Да, София. Викам, бе, аз имах една София, ама от нея нищо не става. Те негрите, че се смахнах с тях, когато бяхме пияни, бяха от Алжир, бат. Оттам ли бяха? Да, аз ги питах. Негри, но те не са негри в Алжир. Да. Бате бяха негри, бе, човек. Аз за първо чул тази държава. Това държава ли е? Държава, бе? Алжир? Всичко след България е провинция. Да, след София. След София, да. Момчета, ако искате, кажете 3 положителни качества, които виждате в другия. В другия? И без да казвате никакви не виждам. А ние като не виждаме никакви, какво да кажем? Не, какво правите в една стая, сега ако не виждате? В една стая какво му правим? В една стая какво му правим? Интервю? Айде, така ще измъкнем. Добре, айде, ти си първи. Разкажи моите 3 хубави качества. Митака, брат, е много... Говори на камерата, говори на зрители. Митака, зрители, е много тъп човек. С него да се съберете на една маса и да не се смеете, това е... Трябва да е много сдухан, трябва да е в уникална депресия и като е в депресия пак ще изцепи някакво прости и пак ще се смеете. Това е едно от най-големите качества на Митака. Значи да разбираме, че Митака е пит. Много готин пич. Така, не е тъп. Не е тъп. Така. Второто положително качество за Митака е, че той много държи на алкохол. Душа са бали. Много държи на алкохол по този човек. Аз даже в моята пия кафе с ръки, аз не да поговорим. Много държи на алкохол. И като се напие става човек душа, той почва да обича всички. Не е като повечето хора на нашите години, като се напие, почва да се бунтува, да безчинства. Не иска да се бие. Не иска да се бие, не става така. Той става много... Даже по време ми чете поезия. Имаше такъв... Аз бата, като се напия, слушам Бетовен. Хората слушат чао галата с Бетовен. Интересно. Случва се, не без бъбка. И трето положително качество за Митака мога да кажа, че всеки път, когато сме някъде с него, той винаги обръща внимание на канала, ако сме двамата, винаги обръща внимание на мен и на канала. Никой не си е позволявал да направи някаква странична стъпка, да каже да остави канала, да се такова него, бата ще изригна след малко, да остави канала, да се съсредоточи върху него. Никой не е това. Даже аз виждам клипчета в черновите на канала. Момчето е в тях с приятелката му. Приятелката му лежи до него и той седи и снима клипче за канала. Това е нещо много положително. Отдаденост. Отдаденост. Да. Аз се почувствах много гордо. Това е моят 3 положителни качества в моят приятел. Колкото се сещаш, да. Емил Попов. Какво кажем? Аз още малко познавам това момче. Винаги, брат, даже всеки път, като изпращам приятелката ми, аз всеки път му звъня, дали ще е в 10 часа, дали ще е в 2 часа сутринта. Звъня му, брат, имаше примерно 10 минути докато се прибера. Да, брат, за теб винаги, нали?
това общо взето, защо го казвам това? Защото това за мен лично означава, че винаги когато му се обада, винаги ще е насреща. Това е първото нещо. Второто нещо е страшен пич. Винаги ме подхожда с разбиране, с всяка... Примерно като го питам нещо, има два варианта. Или е... брат, какво ти древна кура, прави какво ти искаш, което това не е лошо между другото. Това не е лошо. Второто е ми дава някакъв съвет. Въпреки че аз лично много не искам много съвети, защото гордо знам какво да правя с живота си. Обаче има и такива моменти, дето винаги е хубаво да се обадиш на приятел и да му кажеш, брато, така и така. И той е хубаво да те подходи с разбиране, не е колкото само да те изслуша. Това е второто нещо. Третото нещо е, че като се събереме с него и като почнем да пиеме, нали, това е, той го казва, обаче той е по същия начин. Той не е рад да почне да аз ще бия, аз ще такова, така и така, тъна. По-скоро е, даже всъщност сега ще покажем едно клипче тук. Как сме на едно домашно, много забавни. И готин човек е, така ще ти го кажа. Готин човек е, рядко среща такива хора, за жалост. В това поколение нашето. И така, това е общо взето. Благодаря ви, момчета. Сега да преминем малко по-лично за вас, за да ви опознават малко повече хората. Да кажем, че така че четеш поезия, добре. Кажете ни, къде на хората любимата книга първо? Ваш. Бате, пакта 2 години. Пакта 2 години. Пакта 2 години, бате. Аз лично не чета много книги. Аз даже честно труба с приказки във втори клас. Обаче пък лично пък гледам много. Аз обичам такива криминални филми, дето се разказва за някакви схеми и такива неща и това лично ми развива мозъка за повече креативност. Тоест инвестираш в това нещо. Да, така че по принцип е хубаво да се чете книги, защото така наистина си развиваш въображението, обаче пък и филма пак става за нещо. Така ще го кажа. Другото, което се занимава много аз, моя колега, приятел, братан. Колега. Аз се занимаваме... Да. Ти си ли приятел? Ти си ми брат! Това е една бавка. Друго нещо, което занимаваме, ние търгуваме с саки. Още не е основно, обаче се опитваме. Стъпка по стъпка постигаме финансова независимост. Така е. Това е много важно нещо и, например, в какво ти пазаруват? Аз лично пазарувам в Apple, Nike, MPC, брат, MPC акциите. Защото, по принцип, аз доколко съм чел S&P 500, брато, на година има 8% възвръщаемост, което е много хубаво нещо. Заради това лично мислиме за по-напред там да инвестирам, обаче това става въпрос за дългосрочна инвестиция, а в момента нямаме времето и парите за това нещо. Да, но никъде не се и бърза. Да, наистина за никъде не се бърза, имаме цялото време, ние сме едва, как се вика, корена на дървото. Искам да ви питам, кой ли беше първият клип? Ти къде ни зарови? Нашия пръв клип бях в... Къде бяхме? В Сиракузата? Сиракузата, да. Бяхме в Сиракузата и решихме, понеже гледахме някакви хора там, нещо си говориха там за сметки и такова, и ние решихме да направим един такъв скетч там за това. Обаче щяхме питаме сервитюра, нали, да участва, но пък нас ни беше срам, брато. И решихме да... Представи ти си сервитьор, брат. Идва някакъв изперкал тапана от някъде и извиня, че ще участва ли да скетче. Е така, от никъде. Чакай, аз говоря, аз ще разкажа цялата история. И така, докъде стигнах? Аз само До сервитьора. До сервитьора. Спокойно, няма проблеми, момчета. Значи, решихме да попитаме един сервитьор, обаче нас ни беше много срам и моята приятелка и казахме тя да участва. Май се сещам, да, сещам се кое е. Май видео, сега ще го покажем и в клипа. Гледате, коя е сметката ви? Първо ти, брат. Давай, продължавай. И нали, вече
там направихме го този скетч и ние много филмираме, викаме сега ще избухнем, ще има скетч, скетч. И общо взето така не става. Така тръгнах. Да, така тръгнахме. Това ни беше първият скетч. А пък, нали вече като се прибрахме от ресторанта, имахме още един скетч. То бяха три поредни скетча, нали, за един ден. Да. То като ти е дошла музата и постоянно преискаш да правиш. Еми да. Да, и аз съм така. Как ви дойде идеята да правите скетчове? Вас ви познавам и двамата от много време и не съм си представил, че сте хора, които могат да се показват така. Брат, и ще ти кажа тайната. Да, искам да се. Аз чакай сега. Мисля, разбрах ми въпроса. Да, разбрах. Виж са, значи абсолютно всеки човек е креативен, стига да удари 2 водки. Само това ще ти кажа. Всички да... Вие ли сте целият екип на Sketchmania? По принцип не. За Sketchmania седят много хора. Около 10 човека седят в Sketchmania. Ние сме горите лица, които са, как да кажа, ние сме представителите на Sketchmania. Той е главен водещ, аз съм ко-водещ. И много интересна историята, как решихме, той е главен водещ, аз съм ко-водещ. Как, защото аз съм маркетолога, брат. Това е. Аз съм целият маркетинг. Снимахме скетч, който се представяме. Да. Нямаше сценарий този скетч. Всичко беше каквото си измислиш, разбираш? Да. И се измислиш на момента. Както е най-креативно, брат. Да. Разкажете малко повече за другите хора. Кои са, как се казват? Ще може да покажем някоя снимка тяхна или видео с тях? Това е интересно, защото и ние не знаем кои са. Не им знаем имената, знаем ги по прякори. Биско Харман ли, другия Чики. Камера Гая по принцип... Поздрави за близко. Поздрави за близко. Камера Гая по принцип ми е Съни. Обаче той е малко... Той е несериозен. Той е малко бягал от това. Ага. Сънката не е Съни Луцифер. Да, знам за това не ми говориш. Съни Пекарна. Ми е в телефона. Да. Сънката ни беше Камера Гай. Той е малко избягал от Sketchmania. От екипа, да. Да. И как запълвате дупката? Викаме някой, брат, това не е толкова сложно. Те има много такива... Искаш ли да ни снимаш, такова те се съгласяват. Ама хубавото, че не вземат пари, това е. Всичко го правят безплатно хората. Монтажист ни е Бобката, който Бобка между другото качва песни в YouTube. Той е малко в моята сфера, обаче той и пее. Да. Аз само ги миксвам, той пее. Добре, да, някакъв, например, реклама. В смисъл, някакъв Instagram, ако имаш или YouTube канала му. Не знам нищо за мен, после ще ти пратя ключе, линк да му таковаш това в Сега описанието. ще го изтривам, добре. Това е... Не бе, той май Бобсън, нещо такова му беше пряко. Бобсън с доларче, бе. Да. Добре, хубаво. Значи имайте го преди Бобсън. Да, Само ще прекъсна, извинявай, мой колега, ко-водещ, какъвто и да си. Значи искам да разкажа много интересна история за Камера Гая Съни. Да. Вие сега ще видите едно клипче за там, дето задавахме на Чики едни въпроси за кога е създава България, така и така. Тук сме сега в едно ресторанче и там виждаме едни случайни хора. Ще ги питаме въпроси за българската история. Хайде сме! Здравейте, господа! Имам един много важен въпрос към вас. През коя година е роден княз Борис III? 1894. Браво, чувствам се. Много добре, много добре. Имам един въпрос. Слушам. Кога цар Борис III е пръднал? През коя година? Аз да те питам. След този въпрос живота ми се промени тотално. Чувствах се като хората на Витушка. Мина един месец. Реших да се върна пак в ресторанта. Там беше първото място да разгадая въпроса. Минаха 3 месеца. Реших да отида към гората да си избистя ума. Бях поудял заради този въпрос. Видях този стол. Реших да седна. Пръднах. И тогава... Реших да се върна в ресторанта. Търсех го. И накрая... 682 година го направил. 682 година. 682. Оня пита, чай бе, аз те питах преди 3 месеца, бе, брат. Преди 3 месеца те питах, бе, брат. Абе, какво бе, къде изобщо си го намерях новото? Абе, бегай, бе!
Значи, общо взето, този клип трябваше актьора да е то Съни, камера гая. Да. И ние, нали, понеже това са очевадни въпроси, като кога е създана България, нали, 681, от кого, кой пие са първите закони, това трябва да го знаеш от обща култура. Да. И ние все пак му задаваме въпросите и той не може да отговори. Да. И аз, брат, се чувствам като той на Витушка, брат, дето задава въпросите и другите му отговорят, Да. разбираш. И даже на мен ми става такова дискофузно. И ние като го питаме, брато, и му казваме отговора, нали, 681, ще дам пример. Нали, кога е създана България, 681, и го питаме втори път, кога е създана България? 1681. Така, лата стои ми викам, какво става? Викам, беги, ти си камера гая, дай ще викнем Чики, той ще прави нещата. Казах му отговорите, и така се получи. Притеснява за камерата, момчета. Не, ние не го снимахме това, ние го питахме още преди да направим клипа. Човек, викам, ти лесте въпроса това, какво да не говориш? Чики е един от актьорите, който е много интересен човек. Той прави страшни тъпоти. Той човек си е тъп. Един от най-известни клипчета са и с Чики. Имам такова, вземам и слушалките, защото аз, нали, с слушалките, брат, пускаме звука от телефона на диктофон и това е звука, брат. Просто с него си... Звука, да. И Чики слага слушалките такъв, много смешен като слуша. Той е нисък, с брада и без коса, брат. И представи си сложи такъв човек слушалки. И да е тъп. Да. Уникална. Момчета, снимаме ли? Ама нищо не се чува. Това направо като го монтирах ми беше много смешно. Аз винаги, брат, като ги монтирам тия неща, се смеем. Се смеем до... Да. Има ли още много? Биско стана. Дори ако е Биско, той е много... Той е особен човек. Много особен човек. Много завъртен човек. Той всеки път в 6 сутринта ми пише някакви неща. Честита Коледа, дядо Коледа, дядо Мраз, такива неща. И на мен има ли гангстери? Има ли гангстери? Да. От човек е, какво ти кажа? Интересен персонаж е Биско. Ами, ако това е екипа на Скетчмания, за вас имам един подарък за момчета. Първо, това е от Белгия, една биротварачка. Надявам се, че харесва. За тебе е факто, ще държателчка. Кажи, много яко. И много поздрави за всички от екипа на Скетчмания. Емо и Митаки са големи пичове, сигурно и вие сте пичове, повечето ви познавам, които не ви познавам, вас ви знам. В смисъл, брат, вие се знаете. Мерси много за гостуването на момчета, беше ми изключително приятно. И се радвам в бъдеще отново да сколаборираме. Инстаграм, ТикТок. Инстаграм, ТикТок, това е. За сега е това. Аз имам, по принцип, имам и в Twitch имам Sketchmania стриминг едно, така се казва. Там тук качваме лайв стрипчета на Fortnite, Overwatch, защото друго не играем. Та общо взето е това. Добре. Аз мен не ме бива това с последването, така че ако вас ви бива, последвайте Sketchmania, последвайте Instagram Sketchmania, Twitch ни последвайте, всичко последвайте там, каквото искате правете. Абсолютно, всичко ще бъде в описанието.